През 2024 успяхме да направим много. Работихме. Затова състоянието на Танасовско езеро да е толкова добро, че в него розово фламинго да отглежда малките си. Важната роля на дюните за опазването на крайбрежието и редица редки видове да стане разбираема за хората. Да запознаем ученици и студенти с красотата на запазената природа и да пробудим чувството им за отговорност към околната ни среда. Изминахме почти 3500 км, за да създадем първата по рода си пешеходна пътека на Балканите, предназначена да насърчава екотуризма по европейския зелен пояс. Добре, не ги извървяхме всички заедно, само колегата Петър Ванев. Изследвахме една почти непозната територия у нас – Чаирските езера и техните торфени острови, които пазят хилядолетен полен и тонове въглероден диоксид. Ядосвахме се на фотоволтаичните паркове в защитените територии, на промените в законодателството, които излагат природата на риск, на опитите за прокарване на закони, които рушат гражданското общество. Продължихме да откриваме чешми извън населени места, които да възстановяваме и така да бъдем от полза както на дивите животни, така и на местните стада, а и на хората, които да имат още една причина да излязат сред природата. И празнувахме героите на природата. Всички хора, организации, медии, бизнеси и политици, които поставят съхранената природа и мисълта за споделената отговорност към околната среда в центъра на работата си. И сме готови за още. 2025. Добре си дошла!